напомням, внимавайте, грижете се за своята безопасност. Абсолютно нормално да го аплодираме. Както ви казах, трасето е изключително тежко. Веселбата ще бъде пълна и адреналинът, както ви казах, на макс. Филип Александров с Ямаха. Имаме проблеми с запалването. Те ще стартират по реда, по който са завършили първия голям етап от Комемине Трофи 2006. Стискайте палци на Филип, защото екстремно силно предстои. Аплодирайте му, където минава. Чувате ли оттам горе? Филипе, ако искаш, може да се връщаш или се засели. Гледайте как минава пусто по трасето. Оттам има и доста кал. Внимавайте зрителите, които сте в тази отсечка. Или се служете часточките. Трудно се справя значително по-добре от Филип. Да видим сега стръмния участък нагоре. Газ! Много технично. Справя до тук. И дори трябва по-добре. Генерален спонсор. Големи, ти ако са си по-добре. Пуска се отгоре. Все още е цял. Трасето е наистина изключително трудно. Някои от състезателите ме питат. Ето сега ще видите истинския мирис на адреналин. Десо Тунинг и по-специално Десислав Славчев и Маргарита Стайнова са едни от много добре представящите се състезатели в миналогодишното състезание. А тази година на първия етап, вече ви казах, те са с най-добро време. 2 часа и 25 минути, 2 часа и 25 секунди, извинявайте, около 60 км оффроуд, включително купе. Стръмният участък нагоре. Тук почти без затруднения. Ако не е кал, ще е пушек, както казва. Сега ги очакваме след спускането. Още веднъж напомням на зрителите, които са в този участък, да внимават. Много добре. Сега избира точно участъка за преодоляване на тази падина. Аплодисменти, ето му това скъпо. На 2 гуми, на 1 гума, на 3 гуми. Безтеклонност, няма значение. Втори опит на същата височина.
Трети опит. Аплодисменти. Вие сте страхотна публика. Там също е много завързано. Газ! Но трябва просто за силата да преодолее следващата височина. Защото тя наистина е стръмна и изтребна. На мощните двигатели, пазете се, защото идват към финала. Всеки момент ги очакваме да пристигнат към финала. Последни метри. Пазете се, обичате от финала. Ще дойдат в пълна скорост, сигурен съм. Те и двамата са много амбициозни. Ето и финалът! Красивин! Навигатор Борислав Борисов вече по трасето. Уникалното трасе, изградено с изключителната помощ на клуб Парези Ботевград. Аплодисменти за тях! Едно невероятно трасе! Част от Комемине Трофи 2006. Екстремен затворен участък. Генерален спонсор Виктори! Само. Не винаги пълната газ е най-добрият съветник. В тези екстремни участъци траяли се изисква изключителна техника. Много високо тази година съм сигурен, че ще станем свидетели на едно много оспорвано състезание. До края, чак до село Лозарец на юг от Приморско ни очакват много изненади. Малко по-добре, може би малко по-добре от Десо Славчев. Това ще го разберем естествено на финала, защото и тук важи с пълна сила поговорката: пилците се броят на есен. След спускането. А така, емоционалната ботевградска публика. Не знам какво ще стане, когато на трасето се появят представителите на домакините. Краси Илиев е родом от Брачеш. Има ли тук от Брачеш? В финалния участък. Последната част от Виктори Ботевград Трайл. Да видим как ще бъде с времето. Още веднъж времето, виждате го на таблото на Десислав Славчев, 4:14:65. Аплодирайте усилно! Аз лично съм догледал в екстремни траяли, където просто направи на пух и прах всички Мерцедес Г-класи с Сузуки Заборая. Павлин Димитров, Пипи, навигатор Николай Петков, от Ботевград, клуб Парези. Да видим дали ще успее да подобри на времето на Краси Илиев. 3 минути, 8 секунди, 54 секунди. Още веднъж, публиката, когато минава джипа, можете да го аплодирате. Той чувства вашата подкрепа. Това е представител на домакините. Клуб Парези, Павлин Димитров, Пипи. Малки затруднения през трудния участък, но съм сигурен, че ще се справи. Естествено, крачка назад, напред.
Може би има някаква техническа повреда. Симир Найденов, навигатор и Стилян Маринков с Тойота Ленс. Невротичен момент от трасето. Втори опит. Ето, този момент вече е преодолян и продължаваме нататък. Аплодисменти! Краси Найденов! Също един от моделите автомобили, от които има доста в тазгодишната надпревара ММЛ Тропи 2006. За сега стабилно на това автомобиля. Изключително екстремен. Наистина тук ще си проличат майсторите. Това го дължим на господин Семко Семко. Ще го видите малко по-късно с неговия Мерцедес G-класа. Той също е представител на клуб Варези и Бот. Междувременно Краси, актуални в духа на Survivor. Предполагам, че Краси ще опита да слезе готови отново с по-голяма засилка, да се опита да преодолее тази височина. Времето тече. Най-доброто до момента време го виждате на таблото. 3 минути и 8 секунди, 54 стотни за Краси Илиев с Мерцедес G-класа. Булмикс, София. Следващата Тойота по трасето, навигатор Ивайло Върбанов, пилот Ивайло Върбанов, навигатор Георги Антов. Ето го Ивайло, значително по-внимателен надолу. Нагоре винаги е екшън и може да даваш по-нагас, но надолу психологическата бариера е сериозна. Сега много добре. Този стран.
Сега предстои също тежко слизане след малко. Продължава много сигурно. Седмият участък в класификацията. И сега също трудните части в участъка. Нагоре. Добре. Още веднъж напомня на всички лицата да освободят финалната права. И очакваме финала на Ивайло Върбанов. Ето го и него. Последни метри. Искам да помоля Младен Попов и Ивайло Георгиев също да имат готовност за старт. Ако евентуално Краси Вълков и Тодор Минчев междувременно Пламен Тилев се движи много добре по трасето. Първата част е плътна, като се запуска. Сега да видим най-високото. Там ще е проблема. Моля ми той малко назад, за да може пълна газ напред. Мисля, че сега ще успее. Аплодисменти! Разпускането. Моля се насочвате на един от най-трудните участъци. Последната височина. Имаше проблем на предната, може би ще има проблеми на тази, но със сигурност вече изгуби доста време в тези височини. Тази ще я преодолее.
ви, моля ви, освободете трасето от чиповете. Внимавайте, колеги! Очакваме финала на Пламен Тенев. Освободете финала. Ето го и Пламен на финала! Краси Вълков, навигатор Тодор Пинчев по трасето, представители на Балкан Стар София. Мерцедес G класата с най-стабилно присъствие в тази годишния, разбира се и в миналогодишния шампионат, особено в състезателния клас. Тук се движи много добре. Не знам дали ще застраши времето на първия сега Краси Илиев, но има шансове да е с едно от добрите времена в днешния Виктори Ботевград Роял. Да се постигне добро време се изисква изключително балансирано каране, изключително умело водене на автомобила, използване на участъците, където могат да се преминат бързо, технично преминаване на по-опасните и екстремни участъци. Ето един такъв му предстои на Краси Вълков, да видим как ще го вземе. Последното изкачване на 2, на 3, както винаги наляво, надясно. Все още е близкото. Загуби време. Тръгна от място на Гайда, това е уникално. Го виждаме все още да излиза отгоре. Да не е хванал през гората обратно за София. Пак ще повторя да освободите финал, защото след малко Краси Вълков ще финишира. Ще видим с какво време, а междувременно искам да кажа, че следващия на старт ще бъде с 6-ти номер Младен Павлов с навигатор Ивайло Георгиев. Представители на Freestart Oil. Финалният участък. И ето го, внимавайте, ето за това говоря, пазете се от лентите, финал!
Младен Павлов, представител на Криста Ойл, а междувременно искам да ви съобщя до момента на пето място. След Младен Павлов и Ивайло Георгиев трябва да стартират Тодор Христов и Мартин Драганов, Мерцедес Г-класа, представители на Балкан Стар Троян. Ако се справи добре тук на трудния участък, мисля, че има шансове да се намеси в първата тройка Младен Павлов. Ето го и на високото. Очакваме Младен Павлов на финала. Пазете се. Дами с шапките изглеждате страхотно, но ще ви пометат като куца в кюля домат. Ето го и финала! Времето! Уважаеми зрители, да ви информирам, че наблюдавате машини от екстремния, от състезателния клас. След завършването на техните обиколки ще има 10 на 15 минути пауза, след което ще наблюдавате машините в хоби класа. Те са също изключително интересни. Армейската време на Тодор Христов вече преодолява Виктори, Ботевград Реал. Ало! Старта където е? Като минеш по лявата страна на пистата. Карай, нагоре... Най-доброто време до момента 3 минути, 8 секунди, 54 стотни на Красимир Илиев. Бурмит София. Едно страхотно изкачване на Тодор Христов. Сега последния засукан участък. Да видим него как ще преодолее. Ако не загуби време там, ще се намеси в първата тройка. Ще съм убеден. Това предполага, че ще му коства секунди, които ще го отделят от челната тройка. Няма начин, ще трябва да върне малко с пълна газ да направи втори опит на височината. Сега не би трябвало да има проблеми.
финала. Колеги, освободете старт финалната права. Ето го е финала. Тодор Христов финал. Както се казваше в рекламата, шумът на мощните двигатели и аромата на адреналин. Втори в миналогодишната надпревара Коме Трофи 2005 през тази година. Аплодирайте го там, където минава Ботев Гърчани, защото този човек прави всичкото в силите му, за да се случи това състезание днес. Едно служебно съобщение: Веско Делфина да донесе кафачката на Митко Смиленов. Кафачката от радиатора Веско Делфина да донесе на Митко Смиленов веднага. Междувременно Семко Семков почти безпроблемно до сега по трасето. Последният кризисен участък. Да видим кой как ще бъде преодолян от Семко Семков. Почти без изпълнение. Част. Ако продължава така, нищо чудно да имаме и много най-добро време или поне в първата тройка. Освободете старт финалната права, тези Ботев град на финала. Естествено да видим какво време ще даде той. Сашо Ковачев е един от нашите състезатели, които взе участие в германското офроуд изпитание Берлин-Бреслау. Той зае трето място там, така че той е един от нашите наистина много добри състезатели. Въпреки травмата си на ръката, която получи в тази сутрешния етап, той стартира по екстремния участък, ще нацелее болката и предполагам, че ще се представи също доста добре. Тук първи трудности. За да потвърдим доброто качество на българските състезатели, искам да ви кажа, че в Берлин-Бреслау Красивия беше първи. Така че нашите състезатели по офроуд наистина се представят много добре и са на много добро ниво. Пожелавам ви да стават все така, още по-добри и да участват и в международни състезания и да ни радват и тук в България. Сашо Ковачев сега ме горе по първата височина. Аплодисменти за него и за неговото уникално постижение 2 минути и 50 секунди. 49 стотни. Ей така да има нещо над 50 секунди. Междувременно Сашо Ковачев се спуска по надолнището. Още веднъж ви напомням, че веднага след края на състезателния клас ще направим едно импровизирано награждаване тук за Траяла Виктор и Ботевград. И след това предстои да видите машините от Хоби класа. Дали ще е в състояние да застраши позицията на временния лидер Семко Семков от Ступа Рези Ботевград.
вече в финалния участък. Моля, освободете старт финалната права. Ето го и финалът. Трендафилов участва в хоби класа тази година. Както ви казах, с изключително добре подготвената си машина. Ще се опита да е сред фаворитите в състезателния клас. Естествено, това е първо негово участие в състезателния клас и не се съмнявам, че ще му бъде много трудно. Единственият брангер в състезателния клас. Само Трендафилов, София. По трасето остава Трендафилов и Иван Маринов. Очаквам потвърждение. Имате технически проблеми в първия етап. Мирослав Николов и Петър Кръшков, а също така Антон Миланов и Петър Санов. Искам потвърждение дали ще стартират в Виктори Ботевград Реал. Свободете старт финалната права. Ето и финал. Финал! Както ви казах, Сузукитата е от малкото пилоти с Сузуки, но те, особено в траялите, по някой път се представят изключително добре, защото са много малки, пъргави, леки и в същото време високо проходими. Как ще преодолеем първата трудност, без проблеми. Полицейски за него! Най-малкото присъствие в първия класа. Той, ако не закъса тук и горе, ще видиш. След автомобила от Офроуд до Варна. Късите джипове върват добре. По-добре върват късите. Видим последната височина там. Да изника. Че е като една сапонерка. В началото ви казах, че автомобилите са разделени в три класа: състезателен, хоби и туристически. Туристическият клас е един много интересен клас. Там състезателите те са по-точно наистина туристи. Просто удоволствието преди всичко. Те също получават офроуд, по който се движат, но
и се наслаждават изцяло на българската природа и забавлението е бъдещо при тях. За тези от вас, които не са пробвали в офроуда, туристическия клас е една чудесна възможност да усетят какво значи офроуд. А Николай Иванов е на път. Все още е на път. Ако преодолее тази височина без проблеми, секунди. То ще види, ще фане 3 минути. Финалният участък на предстои. Свободете финалната права. Да, от много отсек. Тере. Вау! Ето във финал. Всичко зависи колко време ще се забави в този участък. Сега ще отида да предам от мястото на събитието. Ето вече почват и напътствията, махне крика, вземе лебедката. Въобще нещата стават сериозни, но ще имаме известно забавяне, може би. Да дават помощ само те, които са квалифицирани. Всичко се случва в офроуда. Има и такива моменти, като си представите, че са които са запознати какво се прави в такива ситуации, да се приближават до колата. Другите, ако обичате, отръпнете се. Вече е бързан, пазете се, защото в такива случаи хвърчат и камъни в пръст. Пазете се, още един път ви напомням. Внимавайте за вашата безопасност. Още един джип притече на помощ, мисля, че няма да има нужда, само с тегляне отзад ще бъде достатъчно, може би. Това е Ботевград. Екстремни изживявания и много адреналин. Генерален спонсор Виктори. Пазете се, фотографите внимайте да не знам колко са ви скъпи апаратите. За камерите да не говорим. И така, аплодисменти! Има видео, там долу, да разбрал. До тук много добре, но трудностите, както знаем, предстоят. Първата височина. Тима на Балкан Стар Офроуд Тим е представен също и от Тодор Христов и Мартин Драганов в състезателния клас, също така Красимир Вълков и Тодор Бинчев. Те също са представители на Балкан. Между
междувременно искам да ви съобщя, че с 109 номер ще стартират Георги Андреев и Христо Борисов с УАЗ 469 от Казанлък Саламандър Тим. Една от малкото руски машини, въпреки това предполагам, че ще издържи до края без никакви проблеми. Да видим габровци как се справят, защото наистина до момента се движат много добре. Ако преодолеят добре последната трудност, имат шансове да влязат в първата тройка. Финалните метри. Сега в момента ще преодолеят тази малка пътника, която Росен Димов и Сърдин Илиев. Отправят се към финала. Искам чист финал, за да можем да посрещнем Андрей Христов и Йосиф Лагалов. Все още по много краища на България могат да се видят тези машини. С малко тунинг те наистина се представят също добре и нямат големи проблеми в тези дълги офроуд преходи. Защото това наистина е офроуд маратон. По-Мемине Трофи 2006. Най-големият преход в България. Най-големият офроуд преход. Тук не е важно да победиш само в един етап. Тук е важно да си постоянен и да даваш постоянно добри резултати.